Какво е това място? Прилича на гробище. Да. Честните хора се лягат рано. Сериозно? Колко пари имате? Аз имам 6 парчета, но трябва да ям. Аз имам $1, Джак. Трябва да се изкъпя. Изглежда са ми останали 7 цента. Дайте ги насам. Какво? Джек, не е честно. Хайде. Заповядай. Ще използвам тази сума, за да уредя някакви сериозни пари. Хайде, Джак. Остави поне за по една бира. Ще пите ли нещо? Бира. 3 бири. Не, една бира ще си я поделим. Момчета, имате ли нещо против да се включа в играта? Заповядай. Входа е 5 цента, ограничението е $1. Откриване? Откриване. Откриване. Карти. 2. С тези оръжия ми приличате на охраната на някой влак. 3. Браничари сме. Раздавача взема. 3. И залага 12 цента. Приемам и качвам с 25 цента. Приемам и с още 25. Дано наистина има силни карти. Това са всичките ни пари. Значи браничари, а? Откъде сте? Някъде от окръга Гайла. Качвам с още 2 парчета, 25 цента. Гайла, а? Много е красиво там. Ами да. Ние сме от конгресната мина. Правим си голя от миналия четвъртък. Сигурно ще ни наврат в кучи гъс, като се върнем. Качвам с 50 цента. А старицата ще ми отреже главата. Приемам. $50 браничарио. Фул. Ами ти, браничарио? Това защо го направи? Не ме докосвай, ако обичаш. Вземи парите. Предател, злодей. Тази мъжа ме измами, тате. С мен човек не може да си играе. Тези момчета ги познавам. Бяха добри момчета. И никога не са лъгали никого. Хайде, трябва да изчезваме. Тук сигурно има $15. Да вървим, Джак. Преди някой да е дошъл. Хайде. Мръсно, гадно копеле. Млъквай, кучко. Какво ще направиш, а? Да не мислиш, че си по-корав от мен. Ти си едно нищо. Слушайте ме внимателно. С мен човек не може да си играе. Аз съм Дънит и ще си отмъстя на всеки езичник, който се опита да ме измами. Така че, когато дойде шерифа, му кажете, че никой не може да си играе с мен, ясно ли е? ITC Entertainment Group и видеокъща Диема представят продукция на Ланс Хул. Крис Кристофърсън във филма Жив или мъртъв. Участват още Скот Уилсън, Марк Моузес, Джефри Блейк, Джон Куейт, Дон Суейзи, Лион Рипи и други.
Дейвид Хъдълстън в ролята на Лейн Кроуфорд. Музика Силвестър Ливей. Оператор Джордж Търл. Сценарий Кевин Жаре. Режисьор Джон Гуилърмин. Том. Сър? Пораснал си, сине. Като че ли да? Остави на мен. Отглеждаме 3000 глави на 50 000 акра земя. Красота. Къщата е на миля от тук. Надявам се, че има легла. Да, има и нови тоалетни, прясно изкопани. Това е много хубаво. Лоти ще ти хареса. Добър човек е. Нямам търпение да се запозная с нея. Страшна готвачка е. Това той ли? Това е Лоти. Приятно ми е. И на мен? Виж го, той е направо красив. Баща ти толкова много ми е разказвал за теб, че имам чувството, че вече те познавам. Май е по-висок от теб. И по-умен. Съмнявам се. Какво правим тук отвън? Да влезем вътре. Обзалагам се, че с това може да се стреля на една миля. Винаги ти е харесвала. Шарпс. Стрелят точно до 1000 ярда. Генерал Крук ми я даде. Така и не разбрах онова име, което ми лепна. Немесис. Немесис е бога на възмездието. Открива и наказва злите хора. Колежанин. И то адвокат. С твоето образование възможностите ти са неограничени тук. Можеш да сложиш този район на картата. Радвам се, че се върна, Том. И аз, сър. Харесва ли ти Лоти? Да. Тя никога няма да вземе мястото на майка ти. Не, много ми хареса. Това ми напомня... Майка ти ми даде това точно преди да се оженим. Реших, че ще ти е приятно да го притежаваш. Благодаря ти. Много беше красива. Най-красивата жена, която някога съм виждал. Въздуха ми спираше. Можеше да пее, да свири, да рецитира. Какво толкова видя в мен? Ами тя те последва до тук, сър. Ужасно е, като се сети, че почина толкова млада. Живота тук е тежък. Понякога си мисля, че той просто не беше за нея. Сър, има нещо, като исках. Вечерята е сервирана. Хайде да вървим. Кажи нещо за вечерята. Приготвя е цял ден.
Добър вечер. Какво мога да направя за вас? Чудехме се дали бихме могли да оставим конете да починат и да намерим нещо за ядене. Ага. Да, жена ми готви ехния в момента. Благодаря, мадам. Добър вечер. Нещо мирише много вкусно там вътре. Благодаря ви. Аз ще взема оръжията ви. Домашно правило. Да, сър. Човек трябва да внимава в днешно време. Откъде сте, момчета? От окръг Гайла. Ние сме браничари. На един от конете ми май му се е разхлабил подковата. Как мислиш? Ще му трябва ли нова? Хайде, Том, влез. Виж само. Започваш да приличаш на себе си отново. Много ли си заед в момента? Не. От тези бумаги ми се повдига вече. Мога да ти помогна. Ще ти бъда признателен. Още от малък постоянно четеше. Спомням си как те наглеждах към полунощ. Лампата ти обикновенно светеше, но ти криеше книгата под завивките и се преструваше, че спиш. Откъде знаех, че се преструвах? Пипах ти челото. Още от бебешките ти години, когато заспиш, ти излизаше пот на челото. Сър, трябва да говоря с теб. Казвай. Надявам се, че ще ме разбереш. Много съм ти благодарен за всичко, което направи за мен. Това, че ми плати образованието и така нататък. За мен беше удоволствие. Обаче аз няма да оставам тук. Така ли? Не, ще се върна в Филаделфия. Чичо Флечър ми предложи място в адвокатската му кантора, като младши съдружник. Ето, написано ми името и всичко. Изглежда си се уредил. Не става въпрос за вечен раздел. Ще си идвам по празниците и когато съм свободен. Слушай, Том. Всеки мъж трябва да си поеме своя път. Кога тръгваш? След около 2 седмици. Тогава да оползотворим оставащото време. Лейн Крофорд, не сме те виждали от сума ти време. Добър вечер. Идваш точно на време за вечеря. Благодаря, мадам. Влез. Лоти, вечерята беше чудесна. Наистина чудесна. Благодаря. Не е зле да започнеш да седиш малко по-далеч от коритото, Лейн. Започваш да приличаш на Гроувър Сливланд. О, върви по дяволите се. Господа, защо не отидете на верандата? Аз ще ви донеса питиетата, след като разчистя масата. Айде, Гроувър. Лоти, скъпа, благодаря ти отново. Май го засегнах, нали? Той много те обича. Много хубаво местенце си имаш, Нолбъл. Жалко, че Том няма да е тук да ти помага. Явно си има свой живот. Да, да. И все пак е жалко. Нолбъл, някога да си чувал за един мъж на име Джон Стилуел? Сам се нарича Червения Джак. Той и 3 негови приятели са избягали от затвора в Юма. Вече са убили 5 души. Поради факта, че са бегълци, аз трябва да ги заловя. Защо ми разказваш всичко това? Нужен ми е следотърсач. Плащам $100 плюс разходи. Съжалявам, Лейн, но вече съм пенсионер. Отказах на генерал Крук.
Този път ще понижат Джеронимо. Не искам това да става. Налага се да ти откажа. Има една болка отстрани. Боли ме зверски повечето от времето. Нали си спомняш? Станах моренчи. Онзи хулиганин щеше да ти откачи главата, ако не бях аз. Да те вземат мътните. Знам. Можеш да ме псуваш колкото си искаш. Аз сам се псувам за това, че се налага да подигна този въпрос. Но чисто и просто остарявам. Имам нужда от теб. Наистина ти казвам. Кога тръгваш? Колкото по-скоро, по-добре. Кой е там? Аз съм. И на подслушване ли ви учат в училището за адвокати, Том? Между другото, сър, идвам с вас. Подир онези мъже. Идвам с вас. Не, сър. Няма да дойдеш. Да, сър, ще дойде. Вече съм решил. Благодаря ти, Том, но това е нещо, за което нищо не знаеш. Никога не съм могъл да науча нещо, сър. Сега не му е времето да се учиш. Тук не става въпрос да връчиш на някого заповед за арестуване. Знам, мога да се справя. Нима? Нямаш си и представа за какво става въпрос. Тук става въпрос за преследване и убиване на човек като лов на животно. Малко помощ би ни дошло добре. Някой, който да прави кафе и да води коня с провизиите. Това не е училище за адвокати, Том. Ще се наложи да вършиш черната работа. Да изпълняваш заповеди. И ако сгафиш, ще те санкционира мяко. Ще си събера нещата. Това е една от чертите ми, която не исках той да вижда. Джони, Шерифе? Нобъл и Том Адамс. Шериф Мърдок. Носи се слух, че отново язете, господин Адамс. Накарай ги да се изправят. Покажи му, Джони. Слушам, сър. Данит. Данит. Това ми напомня нещо. Клането при планинските ливади. Данитите били банда мормони. Стрелци. Наричали се отмъщаващите ангели. През 1947 година един влак минал през Чедър Сити. Данитите убили всички с изключение на децата. Според слуховете, добрите мормони в този район приели сираците и ги отгледали като собствени деца. Стило един от тях ли е бил? Не е изключено. Според мен са тръгнали към Юта. Мислят си, че там ще бъдат на сигурно място. Откъде да започнем? Ами ще им се наложи да спрат за вода. Ето, кладенеца на Тръскот.
Вдигнете си десните ръце. Заклевате ли се да спазвате законите и конституцията на САЩ и на територията на Аризона и да защитавате нейните граждани даже с цената на собствения си живот? Заклевам се. Гладен съм. Чудя се, кога ли отварят буломачниците? Няма да е скоро. Днес е неделя. Хората стават и отиват на църква. Братко Джон. Кой по дяволите си ти? Не говоря на тебе, Букук. Говоря с брат Джон Стилуел. Ти светец ли си, приятелю? Да. А ти си едно отвратително пълзящо влечуво, братко. Дъртото копеле е мормон. Откъде ме познаш, братко? Бях в офиса на Western Union с нощи, когато пристигна твоето описание по телеграфа. Пише, че си светец. Затова не спах с нощи, за да мога да те предупредя. Реших, че това е мой дълг към църквата. За какво да ме предупредиш, братко? За езичниците. Искат да те очистят. Не мога да кажа, че ги виня. И друг път се опитвали, братко. Този път е различно, Денит. Изпратили със своя отмъстител, Ноубъл Адамс. Адамс ли ще идва? Шашна ли се, бе, парцал? Даже и апахите ги е било страх от Адамс. Самия Ноубъл Адамс. Ще пристигне утре по обяд. Благодаря ти, братко. Не ми благодари, приятелю. Надявам се да те пипне. Но все пак светеца си е светец. Господа ти е на помощ. Доста са единни обаче, нали? Значи Ноубъл Адамс ме преследва. Ни преследва. Не е зле да се скрием някъде. Какво да притеснява толкова? За мен той е просто поредния смръдлив бик. Даже и така да е. Ще е по-добре да поемем към Юта, а? Все още не. Защо не? Трябва да оставим някакъв знак на господин Ноубъл Адамс. Айс, виждала ли си сакото ми някъде? Изгладих ви го, господин Болтън. Добре. А къде ми е шапката? Ей, Мери! Сестрата изглежда много добре днес, нали? Би трябвало. Станала е в 7 часа тази сутрин, че да се нагласи за теб. Не е вярно. Вярно е. Ще се видим там. Знам нещо, което ти не знаеш. Кои сте вие, момчета? Добро утро. Чудехме се, дали бихте могли да ни дадете малко вода за конете. Защо не минете отпред? Откъде сте? От окръг Гайла. Ние сме браничари. От окръг Гайла, така ли? Мери, повръща ми се от тези физиономии, които Сара прави на Лон. Тя го харесва. Писна ми от него. Мисли се за голяма работа. Какъв глупак. Приготви се за църква. Не искам да ходя на църква. Мразя църквата. Хайде, Мери. Добре.
Гледай да не я изпуснеш, господине. Баща ми ще се ядоса. И я виж ти. Една малка принцеса. Много е малка, Джак. Така. Така е по-добре. Какво си имаме тук, а? Изведете малката навън. Ще се видим, Адамс. Името на момичето от племето на Вахо е Айнс. Тя е икономката. Тя и малкото момиченце Мери липсват от вчера. Сара, много съжалявам. Ние с баща ти си разменяхме коне. Пасяхме заедно добитъка. Беше добър човек. Ще ви е необходим подслон за конете. Елате, ще ви покажа. Нобъл. Следата води на север. Явно са поели към Юта. Не е зле да ги пипнем преди да са стигнали. Иначе никога няма да успеем да върнем момичетата. Тези тримата са братя на Айза. Този отдясно се казва Тонио. Иска да дойдат с нас. Не. Аз ще им обясня защо. Спомниш ли си онзи път, когато едва не ме напълни Солово? Ти се прибираше с една каруца пълна с репи, а аз те забавих заради парите на Уелс Фарго. Винаги се нервираше, когато ти се налагах. Видяхте от половин миля назад този ден. Това го казваш от 8 годишна. Но аз те настигах всеки път. Баща ти много те обичаше. Не бива да го забравяш. Спомням си онова лято, когато баща ми беше тръгнал по следите на племето на Вахо, а вие ме приютихте. Баща ти всяка вечер те целуваше за лека нощ. Спомням си, когато се опита и теб да целуне. На колко години беше тогава? Сигурно на 9 или на 10? Ти се побърка. Сигурно ще се местите при това положение. Няма, не. Не. Просто си помислих, че... Никой не може да ме накара да се преместя. Баща ми е построил тази къща. Ще наема някой да работи тук, ако трябва, но няма да се местя. Мери и Айн са мъртви, нали? Не. Мисля, че са добре. Ще ги върнем. Том? Лон, нали знаеш чупката Тухаки при Колорадо? Да. Казах на хората от племето на Вахо да ни чакат там с провизиите. Искам да отидеш с тях. Докарай и резервните коне. Да, сър, разчитайте на мен.
Ето го. Господи. Ти и Кит Карсън сте патрулирали тук през 64-та, нали? Акция Навахо. От тук на изток до Ню Мексико и на север до Юта. Твърд терен. Лоши спомени. Ако тръгнем на изток, рано или късно ще им засечем пътя. Ще бъде като да търсим вълна в океана. Ще я позная, когато я видя. Тук е пълно със следи. Мустанги, индиански понита. Не са от нашите хора. Айс! Inez, Айс! are you alright? Добре ли си? Виж какво, някой ще ни намери. Ще видиш. От тук са тръгнали тази сутрин. Тези двете са момичетата, виждате ли? Малките следи. Ето го и коня, който ги е водил. Виждате ли къде се е качила ездача? Среден разкръч, високи токове. Това е конекрадеца Милър. И има още следи от двама души, сигурно кавалеристите. Остава Стилуел. Опа, я виж ти. Виждате ли как неговия кон пристъпва леко вдясно, всяка четвърта крачка? Това означава, че държи и уздите в дясната си ръка. Това копеле е левичар. Те са на повече от 6 часа пред нас. Бая яздене ни чака. Джак, по дяволите. Защо просто не идем на ферибота на Ли, вместо да обикаляме тази местност? Че какъв е кефа в това? Ще се движите по-бързо, ако ни пуснете. Кой каза, че можеш да говориш? Нямаш право да говориш тук. Какво има, малка лейди? Да не би да ти умръзна на нашата компания. Скъсихме разстоянието с няколко часа. Ще спрем тук да починат конете. Така и така сме тук, можем да се изкъпем. Чудесна идея. Не съм казал, че ти можеш да се къпеш. Първо аз и Лейн, след това конете, а след това си ти, ако остане време. Тук е страхотно. Защо не ме оставите тук? Аз ще ви настигна. Казах, защо не ме оставите тук? Ще ви настигна. Чудесно. Не мога да повярвам. Искам си дрехите. Явно това е проява на пограничното ти чувство за хумор, а? Ей, омбре! Тези работи ли търсиш? Намерих един човек. Кого? Един омбре. С малки кохонес. Добър вечер. Това той ли е? Не знам. Може и да е той. Какво си се заразмятал гол, бе, момче? Къпех се. Прилича на малко синьо жълъч. Ще ми върнете ли дрехите?
Съмнявам се. Do as he says. Прави това, което ти казва. Веднага. Кои сте вие? We're United States. Щатски шерифи, а вие кои сте? Who might you be, sir? Чъб Дюмонт. Това са моите партньори. Army horse. Армейски коне, а? Да. Купихме ги на правителствен търг в Форт Стоктън. Fort Stockton, Форт Texas. Токстън, Тексас. A little far Не afield. е ли малко далеч от тук? Доста. Обичаме да сме в движение. Бяхме в Уинзлоу преди няколко дни, когато излезе това. Търсят се живи или мъртви. Награда $500. Bounty hunter. Преследвачи, значи. Хванахме ви следата вчера. Решихме, че сте бандата на Стилуел. Явно сме сбъркали. So happens we're Значи преследваме една и съща банда. Така ли? Ние мислим да вземем парите, мистер. По един или друг начин. Why don't you string along Защо with не us? се присъедините към нас? Наградата не ни засяга. What are you doing? Какви ги вършиш? Listen, these men look Слушай, hungry. тези мъже изглеждат гладни. Защо не приготвите нещо за вечеря, а? I'll show you the trail. Scurvy looking. Много подли ми изглеждат I've тези. seen worse. Виждал съм и по-ужасни. What about those horses? Ами тези коне? Never knew the Не army съм was чувал selling армията road да продава horses. 8 годишни коне. Doesn't. Не продава. Те са дезертьори. Искам още от онова кафе, жълът. Името ми е Том. Благодаря ти. Жълът. Много изискана компания си имаме. Не се впрягай. Get these clean. Измий тези неща. Чъп. Изглежда жила да е негара на онази група. Вече ти казах веднъж, че името ми е Том. Ще се радвам, ако започнеш да го използваш. Нима ще ме заставиш да го направя, момче? Какво имаш предвид? Състезание по правоговор ли? Я го вижте. Мие чини и налива кафе. Точно като послушна домакиня. Ей, искаш ли да станеш жена, а, момче? Ела тук да седнеш в скута на Боб. Защото не съм бил с жена от 1 месец. Ще те направя жена. Ставай. Я виж ти. Леле, това е Джон Съливан. Той е. Май ще се наложи да те наритам като куче.
Ставай. О, Боже, Боб. Каква низост. Изгуби вечерята си и боя наведнъж. Искаш ли още? Не. Стой на страна от пистолета. Казах да стоиш на страна от пистолета. Том? Сипи ми нещо за пиене. Къде си се научил да се биеш така? В Филаделфия. Професор Майк Донован. Красиво беше. Много артистично. Направо го щупи от бой. Наистина ти казвам. Май това направих, нали? Защо не го застреля? Сър? Той щеше да те убие. Той просто беше ядосан. Щеше да те убие. Оръжието се вади с една единствена цел. Ако ще го носиш, трябва да си готов и да го ползваш. А ти не си. Дай го насам. Ще го сложим на товарния кон за сега. Просто не искаше да му вдигаш акциите много, нали? Той си мисли, че това е някаква игра. Добро утро. Добро утро. Кафето ще стане след малко. Преследвачите. Къде отидоха? Добро утро, Том. Тръгнаха преди няколко часа. Тръгнаха към черния водопад. Да тръгваме и ние. Виж какво, Стил Уел не се е запътил към Блек Фолс. Пуснах ги погрешна следа. А те взеха, че ми повярваха. По коя следа са тръгнали тогава? Помниш ли ги онези следи от мустанги? Ако я карат така, ще се озоват в Мексико. Мразя го този вятър. Това нищо не е, Джек. Виж това. Това не ми харесва. Трябва да намерим подслон. Къде? Аз знам едно местенце. Към онези хълмове. От дяволите. Северняк. Отранил е тази година. Ще се наложи да изчакаме да мине. Имам чувството, че ме ядат мравки. Няма да остане и следа. И те трябва да намерят подслон. Има едно място, на което могат да отидат, но съмнявам някой от тях да го знае. Малко бели хора го знаят. Какво? Нищо. Изплюй камъчето. Мисля, че може би момичето от племето на Вахо го знае. Имаш ли нещо против да се послоним и ние? Хайде, хайде! Имаш ли нещо за пиене, вожде?
Ма е време за купонесване. Мириш на лайна. Това е Тизуин. Стареца е половина пах. Хей, Джек, искаш ли да пинеш от това питие? Знаете ли това място какво е? Да, стар индиански скален дом. Не. Това е свидетелство. Какво? Свидетелство за книгата на Мормон. О, Господи, пак започва. Според книгата на Мормон, още в библейско време едно племе израелтяни се преселило тук. Не след дълго се разделило на две групи. Нефитите, които били Божии чада, и ламанитите, които били зли. Избухнала война между тях и ламанитите избили нефитите. Господ бил толкова ядосан, че им направил кожата червена и ги превърнал в тъмни диваци. И за това днес има индианци. Той е ламанит. Това виждате ли го? Това е древен ламанитски череп. Навахо. Не. Ти си ламанит. Но това не означава, че трябва да останеш такъв. Ако станеш бял и прелестен в неговите очи. Джак, това са глупости, ти го знаеш. Не, това е Евангелието, казвам ви. Около Чедър Сити имаме хора, които са също толкова тъмни и грозни като него. Но когато ги кръстим, виждаш как избедняват и стават бели и прелестни отново. Според мен тя и така си е прелесна. Ето, дръж това. Ела тук, малка леди. Сърдиш ли ми се? А харесваш ли ме? Май да. Знаеш ли, ако имах дъщеря, щях да искам да е красива като теб. Защото мисля, че ти си принцеса. Благодаря. На колко години си? 12 и половина. Помниш ли разни неща, от когато си била съвсем малка? Знаеш ли, че аз бях сираче? Едно добро семейство мормони ме отгледа. Като тяхно дете, близо до Чедър Сити. Някога била ли си в Юта? Не. Ще ти хареса. Имам къща там. Можем да я постегнем. И да живеем в нея. Не. А по-нататък? Не. Да кажем, около 3 години. Искам да си отида вкъщи. Слушай. Няма нужда да плачеш никога, принцесо. Няма да позволя. Няма нищо да ти се случи. Никога. Обещавам. Виж, ще направя нещо хубаво за теб. Ще ти хареса, Фюта. Добре ще се забавляваме. Сладък дом. Ще видиш. Даже можем да вземем вожда да ни бъде татко. Какво ще кажеш, вожде? Искаш ли да ни бъдеш татко? Не. Защо не, по дяволите? Нима искаш да останеш тук и да си умреш сам? Не ме е страх. Аз умре и отиде да стане легенда. Да. Легенда.
They were here all right. Били са тук. Old man says he Стареца каза, че са тръгнали вчера. А момичетата? Добре ли са? said they... Каза, че си свършили работата с момичето от племето на Вахо. Damn it. По дяволите. The sooner they hang, the better. Колкото по-скоро бъдат обесени, толкова по-добре. Хайде, губим ценна дневна светлина. What is it? Какво има? Why would they leave a trail? Защо оставят толкова чиста следа? Son of a bitch. Копеле. You know what that is? Знаеш ли какво е това? Прилича на конска фашкия, сър. От един дене. See what he's been eating? Виждаш ли какво е ял? That's grandma. Тревата е от пазбище, No grandma. а тук няма такова. Grows 10 miles up. Тази трева расте на 10 мили от старото корито на реката. Това е фалшива следа. Backtrack. Те са се върнали назад по следата. Behind us. След 2 дни In 2 days they'll ще be at бъдат Lee's при Ferry. ферибота на Ли. Once across the Щом river, преминат they're 3 реката, ще hours бъдат from на 3 часа Utah, път от Юта и следователно свободни. Да тръгваме тогава. Не, чакай малко. Maybe we can beat 'em to Може би ще успеем да стигнем преди тях. straight across here. We can be at Lee's Ако Ferry. цепим направо от тук, можем да стигнем до ферибота Една преди тях. планина ни препреча в пътя. Точно така. Хайде. Хайде. Come on. We'll have to pull this far. Ще се наложи да издърпаме тази кранта. Watch yourself, Tom. Watch out, Tom. Внимавай, Том. Nice view. Красива гледка, нали? Don't just stand here. Няма какво да и се наслаждаваш. Да тръгваме. Get going. Хайде. I'll get some more wood. Нищо му няма на момчето. Boy's all right. Доста е корав. Got a lot of bark on him. Видя ли го как влезе под коня днес, Yeah, he а? got down under that horse. Добър беше. Изкара ми акъла. Still can't figure Все още why не he мога wants да to live разбера защо иска да живее in Philadelphia. в Филаделфия. Did you ever notice that Забелязал ли си как ме гледа понякога? his mother used to Майка му ме гледаше така, когато живеехме на изток. She wasn't ashamed. Не се срамуваше от мен. I didn't have the education. Нямах образованието на нейните приятели. I think sometimes Мисля, че понякога ме съжаляваше пред другите.
Майче затова ме накара да я доведа тук. Затова изпратих Том да учи на изток, колеж. Не искам никой да го гледа по този начин. There they are. Ето ги. Какво чакаме? Ще ни видят. Ще ги ударим утре при ферибота на Ли. Искаше ми се да имаме огън. Тази вечер не може. Много близко са. Виж небето. Вижда се всяка звезда, която Господ е създал. Много от тях се виждат. Карате да се чувстваш така, сякаш принадлежиш към нещо по-голямо. Да, има нещо такова. Явно за това си останал тук. Да, явно причината е в това. Лека нощ, сър. Лека нощ, партньоре. Водата е спаднала, ферибота не работи. Ли и фери. Добре, Том и аз ще пресечем реката и ще се разположим на другия бряг. Добре. Аз ще бъда от тази страна сред дърветата. Когато са в реката, ще извикам да се предадат. При това течение би трябвало да ги пипнем. Ако нещо не се получи както трябва, не се замислите, стреляйте на месо. Исках да те питам нещо. Защо все използваш тази едноцевка? Удря по-яко. А ако не улучиш? Нямам такива намерения. What is it, Jack? Какво има, Джак? Проклети преследвачи от дяволите.
Айде. Стилуел. Стой. Стой на място. От дяволите. Изгубихме го. Връщаме се. Донеси превръзките от товарния кон. Бързо. Леко, партньоре. Не мърдай. Стилуел ме простреля и ми взе коня. Какво каза? Каза, че Стилуел го е прострелял и му взел коня. Спокойно. Той ми взе и значката. Как е вашия човек? Ами мъртъв. Съжалявам. Боб твърди, че му е хванал дирите в гората. Явно са тръгнали на юг. Само да си го докоснал. Ставай. Можете или да си тръгнете от тук, или да умрете. Трети вариант няма. Оставете боклуците така. И още нещо. Ако някога видя някой от вас отново, не чакайте милост. Хей, ела тук. Идва. Бяхте отписал. Откъде взе този кон? Никога няма да познаете. Момчета, очистих Нобъл Адамс. Той просто изскочи изневиделица, но аз бях прекалено бърз. Така го надупчих, че няма да може да се задържи и върху Саламура. Нобъл Адамс? Вижте, ето му е с дъчката. Да, но вижте това. Какво е това? Пише, че има $500 награда за нас. Виж, името ти тук е написано. $500? Това означава по $125 на глава. Това е доста солидна сума, момчета. Да. Живи или мъртви?
Трябваше да се досетя. Преследвачите. Ще пренощуват при онези дървета. Сигурно ще ни посетят преди разсъмване. Не мога да допусна това. Какво ще правим? Ще ги избием. Просто и така. Дадох им шанс вече. Няма нужда да си играеш с това. Няма да останем дълго. Тръгни нагоре по течението и мини от другата им страна. Ще ги ударим с кръстосана стрелба. Разбрали ме? Изчакай аз да стрелям първи. Цели се ниско и не стреляй прекалено бързо. Спуснато чукче при празно гнездо. Зареди го. Ще ти трябват и 6. Как е лицето, Чъп? Ще ти кажа нещо, приказливецо. На онова копеле ще му откъсна топките. Бъди сигурен. И напълни манерките преди да тръгнем. Ще му откъсне топките. Хайде. Хайде, жълът, убий ме. Убий ме. Карай му един куршум. Убий го.
don't feel so good. Лошо ми. Седни и там. Няма нищо. На всеки се случва. I lost my nerve. Изгуби кураж. Не е вярно. Don't worry about it. Не се притеснявай. I just couldn't kill him. Просто не можех да го убия. If you had killed Ако го беше убил, him, feel a hell of a lot. щеше да се чувстваш много по-ужасно. Повярвай ми. Just rest there. Сега почини. I'm gonna cut loose. Аз ще освободя конете. What about the bodies? Ами труповете? Hell with them. Майната им. Time to И без това загубихме много време. Hey, Jack. Ей, Джак! What do you say we Какво ще кажеш да тръгнем на североизток този път? През прохода Марш. I said, Jack, what do you Джак, попитах те какво ще кажеш. I hate this wind. Мразя го този вятър. Should catch up with them. Би трябвало да ги настигнем до разсъмване. Those Indians make little Надявам се, Colorado. онези индианци да стигнат до малкото Колорадо, че имаме провизии само за един ден. Place was kind of Това място ми изглежда познато. Fort Campbell's about Форт Кемби е на около 120 мили натам. born there. Ти беше роден там. When you were 2 years old, Когато навърши 2 години, decided to leave the аз реших да напусна армията. loaded you and your mother. Качих ви с майка ти на една каруца и тръгнахме към Флекстев. We'd stop for the night right Пренощувахме точно на онова плато. Your mother had just handed you Майка ти down. тъкмо те беше подала на мен. I don't know what made Когато the конете horses jump. подскочиха, не знам защо. The wagon rolled. Каруцата тръгна обратно, а тя се озова под колелата. Ribs were all stoked Всичките й ребра бяха потрошени. miles away from me. Бяхме далеч от всякаква надежда за помощ. I tried to move her. Опитах се да я поместя, но тя започна да вика при всеки опит. She started. Започна да плюе кръв. The hurt coming way. Болката идваше на вълни, Crying and но ти започна да плачеш. she'd swallowed the pain. Тогава тя преглътна болката и те държа в прегръдките си, докато не заспа. It must have been almost Някъде към morning. разсъмване тя започна да си отива. Казах и ще успееш. You're gonna make it. Синът ти те обича твърде много, Your son loves you too че да much те to let остави you да down. умреш. She smiled. Тя се усмихна And then she was и gone. след това си отиде. She's buried right up. Гробът ти е някъде там. What are you doing? Какво правиш? What are you doing? А, какво правиш? Мери, тръгвай. What happened, Jack? Какво става, Джак? I think the prince is alive. Отведете принцесата. Yeah, sure, Jack. Да, добре, Джак. She cut me. Тя ме поряза.
Benunu, Menu. Benedum. Unload the back horse. Разтовари коня. Донеси ми едно одяло. Та. Ian. Oil. Una máquina fría. Останалите са при малкото Колорадо с нашите провизии. Той ще се върне след 2 часа с братята си. Трябва да поема голям риск. Трябва да знам дали мога да разчитам на теб. Ако не мога, кажи ми, но трябва да знам. Можеш. Айс, искам да знам къде е. Нали ти казах, принцесо? Пуснах я да си отива. Не можеш ли и мен да ме пуснеш? Ей, някой идва. Ездач. Има пушка. Да изчезваме от тук. Чакайте малко. Той е сам. Аз от един човек не бягам. Това е против принципите ми. Да, и аз няма да бягам. Писна ми да бягам, Джак. Момчета, правете каквото си искате. Ти цял ли живот ще бъдеш заек, а? Кажи да. Не съм никакъв заек. Да го очистим такъв случай. Щатски шериф. Отдръпни се от него, Мери. Не мога. Стой. Ще стрелям. Просто я освобождавам. По дяволите. Стегни ремъка. Какво ти е на крака? Мисля, че е счупен. И още как. Тък му на 2 места. Какво стана? Не знам. Бях го пипнал, но той ми избяга. Това ми е ясно. Но какво се случи точно?
Беше ми на мушко, но не можах да го застрелям. Бил ти е на мушка? He had the girl in front of him. Момичето беше пред него. I didn't want to hit her. Не исках тя да пострада. Get over there. Иди там. Get up, boy. Ставай, момче. Не мога. Stand up. Стани. Either of you men know Някой which way от they're вас headed? да знае на къде са тръгнали? Search me. Нямам си никаква представа. I mean to have that girl. Това момиче искам да го върна невредимо. Ще ви попитам пак. We're still well headed. На къде е тръгнал Стилуел? Guess. Ами познай. Are you out of your mind? Ти луд ли си? Right, boy, same И question. така, момче, същия въпрос. He said he was going to А take той каза, че ще заведе момиченцето вкъщи. Way. По кой път ще минат? Marsh Pass, I think. Мисля, че беше през прохода Марш. Where's gonna get water? Това е на 80 мили от тук. I don't know. Не знам. That's all he said. Само това ми каза. Кълна се. Sorry, son. We don't have Съжалявам, синко. Нямаме кон за теб. О, моля ви се. Не можете да ме оставите тук просто ей така. little Colorado. Има хора в малко Колорадо. Намира се на 15 мили в тази посока. I can't walk on Не мога да ходя на този крак. В такъв случай нямаш късмет. here. Ето, вземи това. We'll be needing that. Тя ще ни трябва. Get on that horse. Качвай се на коня. Моля ви се, господине. Моля ви се, ще умра тук. Не. Hello, Sarah. Здравей, Сара. Имам лоши новини. I know. Знам. Tonio brought it back this Брат я донесе тази сутрин. What about my sister? Ами сестра ми? I'll do everything in my Ще направя всичко възможно да я върна. I rode out with Lon. Дойдох с Лон и баща му. Те са нагоре по течението. I hope you can stay. Ловят вечерята. I came for a fresh. Дойдох за нов кон, Can I fill this for you? Мога ли да ти я напълня? ако обичаш. I wouldn't bother with that. Не бих си играл с това. Why don't you take the rest of the Защо не закараш останалите коне до снабдителната станция? there when I'm done? Ще дойда там, когато свърша. I'm coming with you. Идвам с теб. I think it'd be better. if По-добре ще е да не идваш. Why? Защо? Why in the hell not? Защо да не идвам? Is it easier to kill him Нима if ще I'm ми е not по-лесно да ги watching you? убивам, като не те гледам. Thank you. Благодаря ти. I know where he is. Аз знам къде е. Home sweet home. Дом, сладък дом. An Indian cliff dwelling. Индиански скален дом. Те са били там. Be careful. Внимавай. I will. Ще внимавам. I'll bring her back. Ще я върна. Здравей, къщо! Здравей, вожде! Ние се прибрахме.
Казах, че се прибрахме. Принцесо? Насъскваш кучето си срещу мен, а аз се отнасям към теб като с бял, а? Нима харесваш този мръсен индианец повече от мен? Отговори ми! С Богом, буклук. Нима няма да бъде изправен пред съд. За посягане на дете може само да бъдеш положен в гроб. Не. Моля те, мистер. Остави го. Дай си ръцете. Нобъл Адамс? Точно така. Мистер, заведете ме вкъщи. Моля ви. Искам да се видя с татко. Моля ви, мистер, станете. Бягай. Никъде няма да бегаш. Стой тук. Правилно те разбрах, нали? Нали нямаш нищо против да повозя принцесата малко, а? Кажи де. Нали нямаш нищо против да я повозя малко? Върви по дяволите. Не и аз, господин Нобъл. Не и аз. О, не. Няма да съм аз. Гърба. Боже Господи. Кръвта е тъмна. Куршума е в черния ми дроб. Ще умра след около час. Ще успееш, сър. Очисти го. Ей, сега се връщам.
Stay there till I come for you. Стой тук, ще дойда да те взема. Go on. Хайде. I know when I'm licked. Знам кога положението е безнадежно. You gonna hang me? Ще ме обесят, нали? Не. Gonna send you back to Ще ме изпратят обратно в юга. No, they won't. Не, няма. Няма ли? 'Cause I'm sending you. Няма, защото аз ще те пратя в Ада. Let's just see. Я да видим какво имаш в лявата си ръка. He got it. Очистил го е. Той умира. Той отиде и стане легенда. Чакайте малко. Сложете го някъде другаде. Ще струва скъпо. Не искам да е заедно с баща ми.
thought about what you... Мислил ли си над това какво ще правиш? Well, first thing is to get him back. Първо да го върнем обратно вкъщи. Трябва да обясня на доведената си майка как е бил убит нейния съпруг. Това е важно за теб. Wasn't it? Да, така е. Том! Донесох ти вестника. Денвър Таймс. Само на една седмица. Thank you. Благодаря ти. Качвайте се. Well, Е, bye. довиждане. Благодаря ти, Том. Maybe when I get things straight. Може би, когато си свърши работата, ще ви посетя, ако нямате нищо против. Ще ни бъде много приятно даже. Значи ще се видим на пролет. Филмът е подготвен от видеокъща Диема.